Здравейте, аз съм Наталия, добре дошли в моя YouTube канал. Днешният влог е благодарение на вас и вашите коментари. Вие пожелахте влог, стил, съчетание на дрехи, летни тенденции и прочие. Само че реших да го направя малко по-различно. Като цяло аз не съм фен на тренди, колекциите, временната мода и прочее. Затова ще ви покажа един по-дългоустойчив стил в времето и лични мои предпочитания. Така че хайде да започваме. Ето го и първият аутфит, който подбрах за вас. Това е риза в син цвят, пуловер за наметка, тънък фин и къси бели панталони. Смятам, че тази тенденция тип Old Money Style на мен лично ми е любима и смятам, че е много класна, елегантна. Съчетах тази визия с един пуловер в светло, бежево, бяло. По-скоро мокасини, не знам дали се виждат, може би трябва да седна, и ще добавя чанта. Отстрани в влога ще ви излизат снимки на различни видове чанти от тези, които нося, шапки и прочие. Смятам, че тази визия е много елегантна и подходяща за летните, есенните и пролетните месеци, както и за зимните, но с дълъг панталон. Ще ви покажа същата визия с дънки и с панталон дълъг. Ще се радвам да ми пишете в коментар какво мислите за всяка визия, дали ви допада, дали съм успяла да ви вдъхновя, дали вие сте намерили нещо във влога, което да си откраднете като идея, да кажем. А моят клан в момента е със златна катерама, така че аз лично бих добавила бижута, които са в златно, обици, някой гердан, гривни, пръстени, зависи дали обичате повече бижута или по-изчистен стил. Аз лично си падам по по-изчистения стил. За случая бих пробвала примерно тази чанта, кафявата. Визията е подходяща и за чехли. Ще ви покажа след малко с чехли в кафяв цвят как стои. Ето я визията и с чехли, кафяви и с кафява чанта. Бих добавила шапка, зависи къде се разхождам, ако съм край морето или на някоя ривиера, така че ще добавя една шапка, която според мен много се връзва. Може и с шапка, може и без. Не знам дали ви допада тази шапка. Единствено, ако нося нея, бих сложила черен колан, не кафяв, за да може да има някакво съотношение, а пък чехлите ще се съчетаят с кафявата чанта. Хайде да продължаваме да видим визията и с дълги дънки, и с дълъг панталон. Ето я визията и с дълги дънки, като на дългите дънки аз лично поставих мокасините отново. Може да ги съчетаете с тъмно кафяви, с бели, с бежави. Примерно аз лично, за да вкарам цвят, бих сложила жълти мокасини, едно красиво жълто, което ще ви излезе сега на екрана. Надявам се да ви е интересен влога и да не забравяйте да се абонирате за моя YouTube канал, защото следват още много такива интересни тип Girls влог. За тази визия реших да взема тази чанта, която има цвят златна дръжка, за да мога да си го съчетая с колана. Бих добавила очила и евентуално без шапка си я представям, но ако вие харесвате да носите повече шапки, винаги може да комбинирате и шапка, тъй като в момента са много тренди точките, белите рокли на черни точки или черни рокли на бели точки. Зара в момента изкараха последната си колекция, в която има дълги розови рокли или сини на розови или сини точки, което е готино. Аз като цяло, както ви казах, избягвам колекциите временните и предпочитам да заложа на по-устойчивото, затова ви показвам следната риза. Ще се приближа, за да видите. Тя е тъмно синя на малки финни бели точици, която смятам, че е много класна. Тази визия може да я съчетаем с чехли или пък с мокасини, или пък с високи обув. Малко ще стане хаос наоколо, но се извинявам предварително, не снимам в къщи, защото днес е един ужасно мрачен ден и светлината е лоша, затова се наложи да не има студио. Та визията е с красиви бежеви обувки съчетана. На мен лично много ми допада, тъй като те доста добре издължават кръка. Чантата е точно подобен цвят на обувките. Лично за тази визия аз бих сложила един жълт пуловер. Ще ви покажа отстрани точно какъв. Може да добавите шапка или без шапка. Както ви казах, не снимам вкъщи, а дрехите, които виждате, си лично мои от моя гардероб. Не успях да взема, забравих някой от тях. Може да ми се връща и до вкъщи за някои рокли, защото ми ги забрави подготвени на вратата. Така, продължаваме следващия аутфит. Както ви споделих, аз съм любител на капсулния гардероб, така че с тези панталони може да съчетаете много различни блузи, потници, топове, ризи. В случая аз имам една страхотна шарена риза. По принцип не съм любител на шареното, но ето тази риза от Пол Ралф Лорен. Ще ви списвам марките на дрехите отстрани, ако ви е любопитно. Като цяло ви казвам, че не съм привържен
сторонник на бързата мода. Да, имам неща от Zara, но да ви кажа, нещата от Zara, които съм си купувала, повечето са стояли във времето. Любимите си неща не ги пера в пералня, не ги пускам нито в сушилня. Отнема повече време поддръжката им, но смятам, че когато се грижим добре за дрехите си, така им удължаваме живота. Продължаваме с следващата визия, която ви казах, че ще е отново с тези панталони, колан и високите обувки. Тази риза на мен лично не ми допада да е отвън. Ето я вътре в панталона как стои, смятам, че е доста по-елегантно, отколкото да е разпусната, но зависи как я съчетавате. С този панталон аз я съчетавам така. Тя е удобна и за дънки, отново я нося с бели дълги дънки. Следващата визия, която искам да ви покажа, е отново същите бели панталони, със същия колан. Чехлите може да се сменят с мокасини, с ниски чехли, равни и шапка. Това е блуза тъмно синя на дупчици, която позволява една идея да е по-закачлива дрехата. На мен лично тази визия много ми допада. Съчетаваме отново с златни бижута, може и с сребърно да се съчетае спрямо аксесуарите, като колана, какви са ви точно обувките и чантата. Аз ще я съчетая с малка черна чанта. Сложих си кафявите обувки. Имам и черен колан, така че ще сложа черния колан и визията ще я завърша. Очилата ще си мачна с обувките, а пък чантата с колана. Продължаваме и към следващата визия. Отново съчетана с същите бели панталони, но този път потника е в тип бохо стил, в който го съчетах отново със същия колан и една голяма чанта, която ми се иска да нося към тази визия. Нещо такова си го представям. На вас кой вариант ви харесва повече? Представям си аутфита точно така, за разходки, излизания с приятелки или ресторант. На мен много ми харесва. Това сако е голямо падение. Той има и пола. Преминаваме към следващата визия. Това са къси панталони, отново същите от Zara, които комбинирах с тази блуза, която е с якичка в светло-син цвят и бял на точки. Тя също много си подхожда с предните къси панталони бели, както с бели дънки и на мен лично най-много ми харесва как стои с дълъг бял панталон, широк. Нея ще я комбинирам с черна чанта, черни обувки и черни очила, но имам друга малко по-любима визия, която след малко ще ви покажа точно в тази комбинация, но с друга блуза. Добре, хайде да пробваме и с шапка. Като за целта избрах тази шапка от Zara. Не знам точно дали е за тази визия. Трябва да сменим определено блузата. Не ми допада точно с нея. Бих сложила бяла риза или пък друга блуза по-светла. Всъщност от тези блузи имам в жълто, светло-жълто, синьо и бледо-розово, бебешко-розово. Смятам, че с някои от тези нюанси също би се вързал. Ето е вечната класика бяло и черно. Аз съчетах отново черните панталони с бяла риза по обрана на по тялото, навихи ръкавите и с черни високи обувки, тип по-интересни с панделки. Ще я съчетая с черна чанта и очила. Ще сложа също така и един пуловер отгоре. Добре, понеже съм любител и на малките чанти, отново се възползвам от тази малка черна чанта. Ето това е визията, която на мен лично ми допада. На вас харесва ли ви така съчетана? Може и без шапка, като бижута, нищо друго, може би само един часовник. Да продължаваме с друга визия, тъй като с тези панталони, както с белите, могат да се съчетаят с много различни неща. Аз ще ви покажа и една друга моя любима визия. Ето я и без шапка как стои. На мен лично така повече ми допада даже. Обичам такива по-елегантни визии, дори за ежедневието. И сега мъжа ми може да добави как ходя постоянно с клин и тениска. Ето това е визията, която е по-удобна, с чехли, колан кафяв, кафява чанта и бих добавила тези слънчеви очила, тип по-прозрачни, без рамка. Всъщност реших да ви покажа същата визия, само че наметнах жилетка, която е в бяло с черен кант и смятам, че много добре се връзва на моят аутфит. Черен панталон, бяла риза, бежеви обувки и кафяв колан. Ще добавим отново чантата и шапката. Можем и без шапката, ето така в този стил. Аз лично бих добавила часовник или пък голяма гривна. Добре, ето ви малко по-разчупена визията. Ето и с мокасините и шапка. Че визията стана много добре и много завършена, много елегантна. Надявам се моя стил да ви допада, така че хайде да продължаваме. Визия за вечерите край морето, ниски чехли. Много е удобно, когато ползваш капсулен гардероб, можеш да го съчетаваш с много неща. На мен лично ето така много ми допада в по-хладен ден. Какво мислите вие за визиите до момента? Може да ми напишете в коментарите, както и да се абонирате за моя YouTube канал. То е една малко по-есенна визия, която е с пола от Zara. Изобщо има ли момиче, което да няма такава пола? Аз лично
лично я съчетавам с тънък пуловер, чехли, добавям колан и шапка и очила, но това е по-есенна визия, както вече допълних, или пък пролетна преди лятото. Тази пола може да се съчетае както с много потници, топове нагоре, с високи обувки, с мокасини, с абсолютно всичко. За това и в моя гардероб. Лично повечето пъти комбинирам чантата с обувките и с колана, защото смятам, че аксесуарите е хубаво да се комбинират и е много важно да забележим детайлите, като това дали имат златно, сребърно. Сменихме шапката, сменихме чантата. Ето визията, вече завършена, точно каквато най-много ми допада на мен. Харесва ли ви тази визия? Продължаваме с следващата визия, която е малко по-бохо, стил къси панталонки, плетени и отново този пуловер, който сега ще го заменим с нещо друго. Миналата година тази визия пресъздадох на капри, както ви казах, с риза, широка, тя е в размер М, умишлено е по-голяма и всъщност на мъжа ми някой път ровя в неговия гардероб, когато ми трябват по-оверсайз дрехи. Имам същата, но по-обрана, а на мен ми се иска да е оверсайз. Тази по-обраната ще ви я покажа с друг аутфит, който стои страхотно. Ще се радвам да ми напишете в коментара коя е любимата ви визия от целия влог и какво вас ви е вдъхновило. А самата пола отдолу върви с дънков сутиен към нея и широка риза. Визията, която представяме, типа ежедневна, да излезете да пиете кафе, да се поразходите. Вие може да прецените с какви обувки. Другия вариант, който видях на тип такава визия, е разкопчана изцяло, но аз лично не бих излязла така по улицата. Може би на някой бич бар. Да, няма как влог за аутфити без рокли. Това е една плажна, прекрасна рокля, подходяща за летните месеци, в която съчетах с високите бежави обувки, светла чанта. Тук бих добавила гривни отново или пък вижте какво деколте има, може да се добавят много хубави гердани. Аз я сложих с шапка, ще я комбинирам с очила. Определено с тази шапка на мен лично ми допада повече, а на вас смятам, че е елегантна. Може да се сложи и черна чанта. На шапката има черна лента. Ето така. Това е една много удобна лятна рокля, дълга. От Зара я закупих през зимните месеци. Мисля, че за 25 лева. Още бяхме в лева. Може да я съчетаете както с високи обувки, така и с равни. Както с шапка, така и без. Зависи кога я носите, през деня или вечерта и как по-скоро ви се иска да я носите. Ето я с ниски чехли. Също стои много красиво и с мокасини или с друга чанта. Не нося толкова много аксесуари, но бих добавила часовник, както и едно нежно, тънко, финно герданче. Обичате ли тип такива рокли тип балон, като самата рокля отдолу има ластик, който се разтяга. В принцип цената е доста ефтина, но не всички дрехи е необходимо да бъдат супер скъпи. Възползвайте се от намаленията и вижте какво може да добавите към вашия гардероб. Пожарвам тази рокля, закупих си я от Massimo Dutti в тъмно син цвят. Надявам се добре да се вижда на камерата. Съчетаваме с мокасини или с тези високи обувки в бежаво. Намятам един жълт пуловер, защото обожавам комбинацията жълто и синьо, но в подходящите нюанси. Добавям и жълта чанта, ще ви ги покажа отстрани, даже ако имам такава снимка ще я приложа и се надявам да ми простите за това, че забравих нещата. Продължаваме с още една елегантна рокля, която аз лично много обожавам. Тя е от сатен и бродерия, като горе изобразява пеперуда. Тази рокля я съчетавам с черно сако или черен пуловер, също намятам в по-хладните есенни дни. Черна чанта и черни обувки. Също така много добре стои с мокасини. Не слагам друг цвят, блейзер или пък жилетка, защото ако е по-светло, сега ще ви покажа, се губи ефекта на бродерията. Може да забележите отпред как самата бродерия се губи, въпреки че се вижда. И разбира се, една класика. Много мои приятелки определят като рокля тип френската ривиера, тип с яка на риза. Тук има подгъв, връзки, които служат за затягане тук. Има цепки от двете страни и гърба е много интересен, тип като риза. Това е една класика, която всяка жена трябва да има в гардероба си. Много е удобна, подходяща е както за през деня, така и за вечер. Обожавам тази рокля. Има и джобове, които се опитвам да намеря. Ето така. Може да се носи и с равни чехли, мокасини. С абсолютно всичко стои много красиво. Бих добавила финни бижута и часовник. Надявам се тип такива влогове, видеа да са ви интересни. Не забравяйте да се абонирате за моя YouTube канал и да ми споделите какви видеа бихте искали да виждате. Чао и до следващия влог.